Ами, ще освобождаваме. Благодарим ви, че избрахте нас. И аз ви благодаря. Каква сума дължим? Сумата, която дължите, е 1000 лева. Колко? Ами така, 1000 лева. Как 1000 лева, бе, човек? Така, 200 лева е самата нощувка. Ма нощувката е ясна. Другото, какво дължим другото? 150 лева е басейна. Майка ти, косатка ти ли ползва? Ма ние не сме ползвали басейн, бе, И господин. да сте го ползвали, господине. Той беше на разположение цялото време. СПА процедура 250 лева. Ама каква спа процедура? Аз само спах и пардях в тази стая, бе. Ами да сте го ползвали, бе, господине. През цялото време беше на ваше разположение, не сме ги крили. Фитнес 100 лева. А да ти приличам, простак да ходя на фитнес. Ние не сме го ползвали, бе, господин. Ама вие не сте, ама той беше на разположение, в базата е. Да сте го ползвали. И тенис корт 300 лева. То септин за Григор Димитров мазия. Ама аз съм ползвал никакъв тенис, бе. Нужно ли да казвам, че той беше на разположение, да сте го ползвали? Ясно. Давам ви 200 лева, останалите 800 ги спирам за секса с жена ми. Моля ви се, това е несериозно, аз дори не съм я докосвал. Да се я докосвал, бе. Тя беше на ваше разположение. Който плющал. Ай, тръгвай, бе. Ама, господине,